Ако имате истинска бъркотия и искате да почистите като професионалистите, тогава трябва да видите това. Здравей, Били Емейс тук с Задорбзет, най-абсорбиращият материал, който някога съм използвал. Има силата и мускулите да поеме и задържи над 20 унции течност. Вижте това. Задорбзет привлича течността като магнит. Няма значение дали е кафе, сода, дори червено вино. Гледайте как този мощен вакуум издърпва и почиства петното от килима толкова бързо. Тайната е в технологията на влакната X27, което прави Задорбзет над 27 пъти по-абсорбиращ от памука. Забравете кърпите, които просто къпят. И за разлика от гъбите, които миришат, Задорбзет е без миризми и оставя пъти чист. Сега можете да почистите и сушите и никога да не оставяте нищо. Ще се изненадате колко много попиват и могат да се перат в пералня. Подсушате цялата си кола, дори кучето си. Използвайте всеки почистващ препарат за прозорец без ивици. Средно семейство използва до 2 рулки хартиени кърпи всяка седмица. Това са пари в кошчето. Спестете пари и дори помогнете за опазването на околната среда. Получавате 2 джамбо Задорбзет плюс 3 изключително големи само за $1,499. Но обадете се веднага и ще ви спратя още 5 Задорбзет абсолютно безплатно. Това са 10 Задорбзет само за $1,499. И като специален бонус, ние също ще включим нашия Michelin Microfiber Duster безплатно. Той е страхотен за штори, растения, стъкло и други и привлича прах като магнит. Това е стойност от $60, всичко това само за $1,499. И ето най-добрата част, ние ще ви изпратим комплект Задорбзет безплатно, когато имате нужда от тях за цял живот. Просто платете доставката и обработката. Но трябва да се обадиш сега.